Уважаеми колеги, здравейте! Вече сме в пълен състав почти Комисията по връзки с гражданското общество. На вашето внимание е предоставен дневен ред за 14-то заседание на комисията. Ако искате първо да гласуваме кворума, за да видим как сме. Знаете, вече минаваме по електронен път през таблетите по... Така, кворум е от 5 човека. Благовест Георгиев. При мен са 6. Да. Значи някой не се... Да. От кворума от 6 човека Николай Велчев присъства, Румен Александров, Ася Тодорова, госпожа Ася Тодорова е тук, госпожа Благовест Георгиев, госпожа Благовеста Кенарова е тук и госпожа Марта Георгиева. Всеки момент очакваме и господин Драгомир Младенов. С което имаме в момента необходимия кворум да започнем заседанието. Знаете, на вашето внимание е предоставен дневен ред от 8 точки. Някой от колегите, ако иска нещо да допълни. Ако не, то да преминем към гласуване на дневния ред. Ванка, аз трябва да генерирам дневния ред, нали така? Нулевата точка. Да. Тук не. Да. Чакай момент само. Да. Секунда. Колеги, би трябвало вече да можем да гласуваме. Ванка един път натиснах, Палче втори път. Така. Да, вече е възможно да се гласува и на таблото се отразява. Така, приете дневния ред. Така, с 6 за, въздържали се, против няма. Аз искам първо в началото на заседанието да благодаря на господин Димитров, който го поканихме да присъства. Това е временно изпълняващия функцията директор на Екоравновесие, на Общинското предприятие Екоравновесие. Също така да благодаря и на гражданите, които са отзовали днес на нашето заседание. Ето го и господин Младенов пристига, с което цялата комисия е в пълен състав от 7 члена. И да започнем по дневния ред. Уважаеми колеги, първа точка е жалба, която е свързана от господин Панайот Йотов, който се жали, че господин Емил Несторов, служител в район Красна Поляна, след въпроса фактически след конкретни входирани в районната администрация преписки за премахване на незаконно строителство, отказва да даде информация по преписката. Същия се държи неуважително грубо, обижда, затваря по телефона, преписката е поставена на трупчета в кавички от господин Несторов и същия не желая да бъде записано приемно време при него, за да си даде информация по преписката. Имаме отговор от районния кмет, господин Димитър Петров, той е изчерпателен и съответно казва, че към днешна дата първо, че господин Несторов отрича твърденията на господин Йотов и към датата на изготвяне на съответният отговор, който ни е пратил господин Петров, Емил Несторов вече не е служител на район Красна Поляна. Тоест, ние приемаме този отговор за изчерпателен от районния кмет, приемаме го за сведение. Някой, ако иска нещо да допълни, може да го направи, но няма желаещи. Активирам точката първа за гласуване. Моля да гласуваме, колеги. Господин Драгомир Младенов, предполагам, че е за. Да, в момента се включва в системата. Така. Има проблем леко с устройството, но ще го оправим. Да. С което 7 гласа за, с което преминаваме към точка 2 от дневния ред, а именно става дума от отговор по жалбата на госпожа Ивелина Димитрова,
която казва, че няма никакъв отговор от районна администрация повече от 4 месеца. Става дума за район Илинден, ЖК Света Троица, пред блок 175, вход А, Б и В. Търси жената спешно съдействие за ремонт на тротуарите. Има опасно пропадане, плочите подават и се нуждаем от възстановяването им. Отново прилага преписката, след като комисията изпрати писмото до жалбата и сигнала до район Илинден. Получихме отговор, че в спешен порядък предстои обявяване на обществена поръчка съгласно Закона за обществените поръчки за избор на изпълнител на предвидените ремонтни дейности. Това ще стане след като се бъде изготвена количностойна сметка за необходимото строителство, ремонтни дейности за привеждане на тротуарната настилка в добро експлоатационно състояние и осигуряване на достъпна среда до жилищата. Отговорът ни от заместник кмета на район Илинден, инженер Мариела Димитрова, с което приеме отговор за изчерпателен и за сведения, т.е. гражданите пред блок 175 в ЖК Света Троица могат да бъдат спокойни, че ще се намерят необходимите средства и ще бъдат извършени законовите процедури, за да бъде възстановен тротуара, който някой нещо, ако иска да добави от колегите. Да, госпожо Георгиева. Искам само да обърна внимание, че след намесата на нашата комисия в крайна сметка се получава отговор, тъй като гледам, че преписката е още от юли месец, е сигнала на гражданите. Ние август месец сме се намесили и сега все пак получаваме отговор, макар и със закъснение, което е удовлетворително. Като комисия наистина може да се радваме за така предвижените комуникация с гражданите, което е нашата основна работа и дейност. Активирам точката за гласуване. Колеги, моля, може да гласувате. Господин Драгомир Младенов ще гласува, може би, от място, защото устройството още не работи, но това са технически проблеми, които ще бъдат отстранени за следващата комисия. Сега преминаваме към точка 3. Гражданина на Иван Петров. Той не е в залата, което е очудващо. Ни сезира за една реклама, която още от 22 година ЦГМ пусна. Да, това сме разглеждали в комисията този казус. Той е много стар от 22 година, даже и в предишния общински съвет пак в комисия гледахме. Наистина сега ние сме предприели необходимите действия по изясняване на тази реклама, която така гражданин Петров твърди, че има дискриминационен характер от гледна точка на това, че е рекламиране на гуменка и съответно се касае само за момчетата, за мъжете, не и за жените, т.е. има дискриминация по гражданство, по пол, казва, защото ЦГМ оперира и на територията на селата около София и съответно в Нови Искър, Панчарево, а пък рекламата била само в центъра на София. Тоест, така той в това вижда дискриминация. Наистина трябва, може би, да посъветваме с едно писмо ЦГМ по регламент, който одобрява самото дружество рекламната дейност, да не допуска такива дискриминационни, бъдещи реклами, защото ето виждате, гражданите наблюдават абсолютно всичко и съответно се интересуват, пишат и така нататък. С което ви предлагам да приеме точка 3 за сведения, разглеждане няколко пъти в комисията. Ако няма някой нещо да добави, разбира се, не виждам. Моля да гласуваме точка 3 от дневния ред. Активирано е гласуването. Не, няма проблеми. Ние имаме още една точка. Да, така че после влизаме в дискусия във връзка с поканата на господин Димитров, така че мисля, че за тази комисия не е проблем. Господин Младенов е за, с което 7 гласа за, против и въздържали се няма.
Преминаваме към точка 4. Тя е постъпили жалби и сигнали и запитвания през месец септември 24 при госпожа Лилия Христова, обществения посредник към столична... Октомври, извинявам се, за месец октомври. Да, верно, че за септември на миналата комисия го гледахме, за месец октомври, с което предоставям думата на госпожа Христова да ни запознае с ситуацията около жалбите и сигналите. Благодаря, господин председател. През месец октомври са постъпили 12 жалби, като 5 от тях са приключени, съответно извършена работа и постигнати резултати по тях, както и 5 жалби постъпили в предходни месеци. Прави впечатление, че през октомври има 3 жалби, свързани с настаняване в общински жилища. 2 от тях са в район Младост. Дано не се окаже някаква тенденция това, но хората наистина срещат затруднения. Една от жалбите, по която вече приключихме работа, другите са все още в работна фаза, е основателна до толкова, доколкото хората са семейство с 2 деца, картотекирани в 5-та група според общинската наредба, като семейство, заемащо недостатъчна жилищна площ, но всъщност те живеят на свободен наем. През месец декември, съгласно изискванията на нашата наредба, всеки декември се попълва декларация за промяна или наличие на нови обстоятелства по отношение на жилищните нужди, но хората са успели да сключат наемния договор и са го представили в районната администрация на 3 януари. Това обаче не зависи само от тях, защото трябва да се положи подписи на наемодателя и всъщност това, че са го представили на 3 януари, а не до 31 декември наемния договор, е достатъчно основание те да не преминат в следваща група, която носи повече точки, т.е. в групата на хората, живеещи в режим на свободно договаряне, на свободен наем. По останалите жалби все още си извършваме съответните проучвания и уточнения с районните администрации. Това е накратко по справката. Ако имате някакви въпроси по други от посочените в справката преписки, мога да отговоря допълнително. Благодаря. Благодарим за изчерпателния отговор. Колеги, ако имате въпроси и нещо по самите жалби и преписката, не виждам, с което преминаваме към гласуване на тази точка. Активирал съм гласуването. Моля да гласувате. Господин Драгомир Младенов е за. Да, с моето гласуване, което се забави. Комисията 7 члена гласуват за, против и въздържали се няма, с което преминаваме към точка 5, а именно свързана с посещението ни в клиника Връбница и с други въпроси, уточняващи във връзка с регламента за достъп на гражданите, доброволците към клиниката. Аз в началото искам още веднъж да благодаря на господин Димитров, че се отзова. Разбрах, че госпожа Бобчева ви авторизира, защото не е в сградата в момента. Не, извън сградата и ни казаха, на мероприятие, да. Да, разбрахме, че не е просто извън сградата госпожа Бобчева и ви е авторизирала за въпроси, които са към нея, вие да отговаряте, нали? Това, което... Да, което може да кажете, да. Сега, аз предлагам, ако искате, вие всички сме се запознали с документите, няма да изчитам, нали, това, че членовете на комисията направихме обстоятелствена проверка в клиника Връбница. Имахме веднъж, бяхме поканили на 24.9.24 година госпожа Бобчева тук в комисията, гражданите разговаряха с нея, имаме, нали, така и въпроси относно методическите указания, които трябваше да бъдат съобразени с гражданите, за да стигнат, нали, до господин Димитров.
да видим и там как се движат нещата. Сега сигналите срещу тези 78 кучета, които видяхме в клиника Връбница, протоколи от проверка на сигнали, там необходимите документи, вие ще отговорите, нали, дали има и така, нали, въобще цялата тази ситуация. В началото на разговора бих искал да помоля и гражданите, и господин Димитров, и ние като така, общински съветници да спазваме добрия тон и все пак да проведем един нормален разговор, за да стигнем до някакъв напредък в цялата тази ситуация, във връзка с това, че наистина в комисията множество сигнали и жалби постъпиха за отказа на на директори в клиника Връбница за достъп на доброволци. Имаше и други питания и въобще така една сериозна дискусия, мисля, че се получи. Само да уточня, че времето за изказване е 3 минути, нали, по правилник репликата, предполагам, така, ви препоръчвам всъщност да е около 1 минута, за да могат всички желаещи да се изкажат и да могат наистина да стигнем до някакъв напредък в този казус. Първо по правилник аз трябва да дам думата на общинските съветници, ако искат нещо да зададат въпроси и да питат. Ако не, ви предлагам да чуем господин Димитров в началото и после да преминем към съответно някакви въпроси, които ще възникнат от общинските съветници. След това ще поканим гражданите вече за въпроси и отговори да питат господин Димитров каквото смятат, че е необходимо. Изгледах заседанието от миналата седмица и ако искате, за да действам по-оперативно, да ви отговоря на въпросите, също, които се зададоха миналата седмица, за да няма такова, да няма някакво повторение от това, такива, нали, запознат съм с това. Да, и да ни почвам, нали, защото както бяха с това проект. Нали, първо започнахме с писмото. С писмото от Дара. Да, няма необходимост от доброволци в предприятието. Има пълен капацитет. В момента всичките служители са на работа. Има повече от достатъчно гледачи и лекари в предприятието. Така че няма необходимост от допълнителни хора в предприятието. И за отношение достъпа, съдът 2 пъти ви каза, че няма работа доброволците в клиника Връбница. Че това е клиника. Извинявам се, понеже се излъчваме в социалните мрежи. Да, просто не се обръщайте, разбирам ви това от уважение към дамите и въобще към гражданите, но все пак, защото наистина ще получи, да може да се чуе така ясно какво се казва. Да. С това госпожа Кенарова, вие казахте, че много пъти сте ме канили в тази комисия. Това е втората покана, която получавам. Имаме една покана преди това, която обосновано казах защо не мога да присъствам. И всъщност имахме и, понеже в деня, в който получих следващия ден, имахме среща с тук присъстващите по същата тема и вие бяхте поканени да се явите. Не се е случвало многократно да бъда канен и аз да не идвам. До момента това е втория път, който съм канен. Съм канен официално да съм тук и просто да го уточним това. Че не е да се крия, винаги когато е трябвало да дойда някоя среща на работната група, всъщност и на работната група до момента не съм изпуснал заседание на работната група. Господин Вълчев, казахте за такова, извиняйте, Велчев, доклад за смяна на директора. Внесете я. Имаше конкурс, проведен, може би април месец ли беше, или май месец. Никой не се яви. Нали, от хората, които казват, че много години се занимават, много се интересуват от темата, дават мило и драго живота. Никой не се яви на този конкурс, включително и госпожа Георгиева, която, нали, най-големи радетел за кучета, бяха поканени за това. Не поискаха. Господин Димитров, само секунда, аз имам един уточняващ въпрос във връзка с това. Конкурсът е бил март месец, нали така? Може би април, да, няма значение. Въпросът е, че на сайта на Екоравновесие стои датата 8 февруари, че господин Терзиев ви е назначил като временно изпълняващ функцията директор на Екоравновесие. По принцип, реално погледнато по закон, това всеки един временно изпълняващ директор е за период от 6 месеца. Имате ли заповед втора от 8 август, че вие и към днешна дата сте заместник? Нямате. Може ли на микрофона само да... Не, няма такава заповед. Имам договор. Да считаме като комисия, че вие към днешна дата един вид
не сте легитимен. Така излиза. Това не мога да ви отговоря на този въпрос. Аз имам този, който е договора с трудовия договор, с който съм назначен за временно изпълняващ. Това защо? Не мога да ви кажа. Смисля, че наистина не съм. 6 месеца ли? Това са някакви процедури на Столична община, които аз не говоря за тях. Вие, според мен, доклада за провеждане конкурс. Добре дошъл. Аз не случайно питам, защото реално погледнато, много дружества в Столична община са до конкурс от години наред, включително и в Топлофикация. И редица други говориме. Но питам, за да знаем, реално погледнато, дали в момента ви имате легитимност като директор. От вашия отговор разбирам, че няма втора заповед на кмета Васил Терзиев, господин Васил Терзиев от 8 август към днешна дата. Тоест, вие към днешна дата така можем да кажем, че сте в една ситуация, която е правна, разбира се, но все пак тя е важна във връзка с законосъобразността на дейността на дружеството, с целесъобразността, защото и ние в нашия разговор, който на посещените в клиника Връбница, говорихме за това, че столичния общински бюджет отпусна 400 хиляди лева за клиника Връбница, 400 хиляди лева за Долни Богоров, за приюта. Тези средства не се изразходват, те ще останат така, най-вероятно ще бъдат загубени, така да се каже, с този бюджет за 2024 година. Съответно, можеше да се направят някакви работи, които най-малкото, което да се подобри самата обстановка за животните, за кучетата. Там в разговора говорихме, че вие сте сезирали район Връбница за това нещо, но по принцип, ако трябва да сме точни, директора на всяко едно общинско предприятие, инициативата трябва да дойде от него и да може да инвестира тези средства от капиталната програма. Тази вметка права и ще ви остава да продължите, просто така ще ви прекъсваме, за да стане някакъв разговор. Само не съм получавал друга заповед. Мисля, че в договора им пише до провеждане на конкурс. Това, че 6 месеца тази е процедурата. Това е толкова по принцип. Толкова, До 6 месеца трябва да се... Госпожа Гирил, многократна смяна на директорите, и вие имате призиви да бъде уволнен. В това предприятие сме сменили 10 директори. Не знам как се получава, че никой не отговаря на вашите очаквания. За директор се нещо не става. Може би проблемите са някъде другаде. Смисля, че не могат непрекъснато се сменят директорите в това предприятие. Никой не става. В смисъл, че от първия ден, от първия ден бях посрещан с полиция в работа в предприятието. Говорите за своеволия. Госпожо Георгиева, не знам какви своеволия от моя страна и какво по-различно правя от всеки един предишен директор. Ще се радвам това да има такова, ще има това уточнение. Ще има, да ги уточним. Може би има някакви такива причини, които може би не зависят от директора на предприятието. Да, има в служители, които са временно... Искате ли да се изчакаме? Искате ли... ако искате да... Само има от госпожа Кинарова, общински съвет. Господин Димитров, благодаря за присъствието. Искам да предложа разговора диалога да върви в друга посока. Ние нашите изказвания сме ги направили на база документите на гражданите. И в момента ние анализираме заседанието от миналия път, а то се базира на писма. Може би ако започнем с писмата на гражданите, ще разберем защо са били такива нашите реакции. В момента някой е казал нещо и той има база. Не е подхвърлено в никакъв случай случайно. Можем и ние да се коригираме, ако нещо сме объркали. В смисъл предлагам да бъде по-конструктивно и на база на документи да бъде разговора. Благодаря. Аз мисля, че искате отговори на въпросите, които задавахте миналия път. Да. Да, аз разбирам. Бързо в телеграфен вариант, каквото имате защото виждам, че сте подготвили все пак. Изслушали сте и заседанието, взели сте и съответните мерки за да направите отговорите, което адмирираме го, но все пак
Да, просто за да може да стане разговор и най-вече да чуеме гражданите. Да, така наречената клиника. Клиниката е решението. Има си контролни органи, които определят, че това е клиника. Нали, не може да се каже, че това не е клиника. Нали, има си органи, които определят, че това е клиника. И клиника Връбница е клиника. Правната страна за достъпа. Говорите за правната страна за достъпа. 2 пъти съда каза, че външни лица в клиника Връбница няма. 2 пъти. Говорите за това. Искате ли? Може би да се изслушаме. Да, документи. Добре, ще ви изпратя решението. И предполагам, че и вие ги имате. И вие ги имате. Имаме такова. Всички имате телефона, прекъснато ми звъните, така че аз не се крия от вас. Да. Така, за достъпа. Екоравновесие натиска ОДБХ. Това как се случва, наистина за мен е загадка. Това ни е контролни орган. Как ги натискаме ние, при положение, че те ни пишат актове, за да запишат някакви писма, наистина не знам. Ако имахме такава власт. Да. Мисля, че пак ви отнемам думата. Госпожа Кинарова наистина направи добра бележка. Не може, нали, хубаво сте гледали комисията и така нататък, но не може, нали, за всяка дума на общински съветник да се хващате и да отговаряте. Затова аз направо, нали, ви приканвам да приключиме с отговорите в този момент и съответно да чуеме общинските съветници, ако имат конкретни въпроси. Явно сте се запознали с заседанието, т.е. говориме така на един език вече днес на това заседание и след което да дадеме думата и на гражданите. За да не става, нали, така отстрани да се репликираме, да говорим и така нататък. Сега, колеги, някои от общинските съвет, нали, от колегите от общинските съвет, от членовете на комисията, имат ли конкретни въпроси, свързани по отношение на това, което разглеждаме в момента? Ако няма заявки, да дадеме думата на присъстващите граждани, защото те, така гледам, че имат въпроси. Добре, нека да преминем тогава директно към гражданите. Господина заяви, заповядайте, да, ако трябва, тук има едно свободно место, нали, както удобно. Да, оперативно да може, само пак ще... Да, заповядайте тук, заповядайте. Да, заповядайте там. Да, за да е по-лесно за... Да, и за вас, да. Преди да започне госпожата и аз конкретно, само да отбележа, че... На микрофона само ще ви помоля правилно. Тук Марта също ще помага. Така, искам да отбележа, че господин Димитров като директор на общинското предприятие не е нужно да бъде канен тук, а когато тук се разискват въпроси, свързани с дейността на предприятието, вие сте човека, който отговаря за тази дейност и трябва да присъствате, не да ви канят. Вие сам трябва да присъствате и да се интересувате. Всяка една комисия разисква точка, свързана с вашата дейност. Вие не присъствате. Не е нужно да ви канят. Затова оправданието, че 2 пъти само сте канен, не го приемаме. Поне ние гражданите. Не знам общинските съветници. Методи Димитров се казвам и съм доброволец в общинските приюти, които са към екоравновесие. Аз здравейте първо, благодарим, че ни отделихте толкова много време. Искам само да отговоря на въпроса на господин Димитров, тъй като постоянно повтаря едно и също, че били са уволнени предишните директори. За съжаление, вие влязохте в същата схема, която позволява закона нарушение. И затова ще ви кажа директно. Защо до сега това, което в момента разглеждаме, причината каква е? Това, че вие безразборно прибирате кастрирани, здрави кучета от улицата. По сигнали, които не се проверяват по наредба 4, ясно разписана в национална програма. Вие сте общински съветници, които сте приели тази програма и позволявате това да се случва ежедневно. Но животните се прибират, на тях не им се подсигуряват абсолютно никакви условия по нормативна уредба. Няма тест приет официален в БАБ за агресия. Няма човек, който определя агресия на кучето. Също така, кой определя? Къде е ветеринарният доктор, който обикаля с екипите и определя дали това куче е агресивно?
Дали може да му се сложи упойка, дали той не е здраво и болно и може да умре в момента от нея. И още едно, последно. В Богров имаме много смъртни случаи. Постоянно. Животните умират бавно и мъчително, защото повечето от тях са заразени. Тъй като когато ги събират в една обща клетка, никой не прави тестове. Ако има едно болно куче, естествено 8-10 кучета ще бъдат веднага заразени. Една ужасна болест – дирофилария, която напълни сърцето с черви. Те умират в жестоки мъки, фактически от кръвоизлияние. Гледката – ужасяваща. Има много такива животни. Няма контрол, няма диагностика за здравето на тези животни. Единственото, което ви изпълнявате 100% прекрасно, това е прибирането на кучета, на които не им подсигурявате никакви условия. И за нас това е жестоко отношение към животните. Това са моите въпроси. За агресията, това е нещо, което се учи в всеки един ветеринарно-медицински университет. Лекарите, трети или четвърти курс, учат това, и то не е конкретно за кучета, за всяко едно животно, да разчитат езика на тялото, да всичките признаци за агресия. Лекарите преценяват дали едно куче е агресивно. Защото мисля, че няма нито един, нито от тук, нито от доброволци от НП, който да е ветеринарен лекар. Няма тази квалификация, която те да определят дали дадено животно, куче, котка или каквото и да било, е агресивно. Това е ролята на ветеринарния лекар. Това е ролята на ветеринарния лекар. Другото за това... Има лекари такива. Другото, което е за смъртните случаи, ще ви помоля да гледате цифрите и статистиките. Всеки месец публикуваме отчети и може да видите, че смъртността от началото на годината е паднала повече от 2 пъти спрямо 2021 година. Така че очевидно лекарите си вършат работата. Колкото и да ги мразите, не знаем. Да ги мразиме, това е да. Всичките, не, документите са на такова, има ги на страницата на Екоравновесие, всеки месец се публикуват тези справки, има ги и в социалните мрежи, го пускаме този отчет и там може да направите исторически назад. Добре, ако искате. Статистиката не е вярна. Абсолютно глупост, това е копи-пейст. Само искам да ви питам сега аз. Да. Така, твърдите, че имате ветеринарно-медицинска помощ в Връбница, има лекари, които си вършат работата. Така, в сряда са докарани 7 кучета от клиника Връбница в Богоров, настанени са в клетка D30, обща клетка. Не знам как сте ги събрали едно с друго. Оставаме това, че първо кучетата няма никаква агресия в тях. Това са повече от половината са малки кучета, под годинка, около годинка, в които няма никаква агресия, страшно стресирани са и са смазани психически и физически. Така, видимо 3 от тях са в тежко здравословно състояние. Защо са докарани болни там? Значи, мога да ви кажа директно, куче с ушна марка 31443 е с краста и с бактериална инфекция, което се вижда с просто око, със сигурност, ако се направят натривки и се изследва, че ще се окаже и друго. Аз съм убеден, че ако се направи и тест на пълна кръвна картина и биохимия, ще излезнат и други заболявания. Аз не съм ветеринар, уча за ветеринарен техник, но по неволя съм станал ветеринар заради това, че вие нямате такива във вашите бази. Така, друго куче, което е с ушна марка 31370 е с счупено краче. Вие не може да знаете дали е счупено, защото нямате рентген. Знаете ли, вие имате ли статистика, дават ли ви статистика след като получавате статистика колко животни са починали? Имате ли статистика колко животни са изкарани от доброволци във външни клиники и са излекувани и върнати обратно във вашите приюти, ваши кучета? Имате ли такава статистика? Вие наясно ли сте, че от началото на годината до сега аз лично съм инвестирал около 40 000 лева за ваши животни и не съм предявил иск? Само и само за да не натоварвам Столична община финансово и да помагам на животните. Защото съм сигурен, че ако вкарам такъв иск, вие ще ограничите достъпа и в Богоров.
Вие по ваше разпореждане е заключен стационар в Богоров с 2 синджира и скатинар. Нормално ли е това? Вие как сте психически? Наистина, питам ви, имате ли някакъв проблем, защото наистина това не е логично. Първо, стационара не е стационар там. Там е едно оградено място, на баба ми Бог да я прости, дворчето, където си садеше, е същото нещо. Там няма стационар, една част малка нивичка. Но вие сте го заключили с инджир и скатинар, за да не могат доброволците, които ходиме там, които сме единствената надежда на тези животни, да ги изведем навънка, да хапнат консервичка и се почувстват малко като нормални животни, които има интерес към тях и са обичани. Вие и това ограничавате. И стресирате хората, които работят там, вашите служители, и постоянно ги напрягате и ги упреквате в някакви неща и те не знаят какво да правят. Значи, карате им се, задето не са отказали да се даде куче за осиновяване на 78 годишна жена с начален стадий на деменция. Лично съм провел собствено разследване жената къде живее, говорил съм с съседи, жената не живее в собствено жилище. Жената дойде с един сезал и поиска да вземе куче оттам в събота и дигна скандал, че не сме й дали куче. Аз един час и обърнах внимание тази жена. Аз съм доброволец там и познавам всички кучета и ви казвам, че аз съм човека, който със сигурност подкрепя осиновяването, но не да раздаваме кучетата като вафли. Вие искате ги раздавате като вафли. И не вашата диспетчерка Марта Ганова от Връбница да изпълнява функциите на директор на Екоравновесие, да звъни там и да се кара с хората, защо не са дали кучето и да правят скандали и сцени. Разберете, не става така. Почнете да си вършите работата като директор на това предприятие. Безкрайно много ви имах доверие и сега знам, че не сте лош човек и че сте интелигентен млад мъж, но защо по дяволите не разбирате, че трябва да правите това нещо от душа и от сърце, а не да пишете, да гледате и да не стъпвате там един път, примерно в месец? Обърнете внимание наистина на терен на ситуацията. Ето, мога да ви дам и другите проблеми по кучетата, но много време ще се забавим. Всичките кучета от D30, с изключение на едно или две, всичките имат ветеринарни проблеми, ветеринарно-медицински проблеми. Защо са там? И дали има отопление в момента във Връбница, отопляват ли се клетките? Дали е включено отопление? Защото лятото на 20 градуса работеше и давахте по 20-30 хиляди лева за ток, с вас сме го коментирали, плащахте, а всичко работеше на 25-30 градуса жега, работеше отоплението. Сега има ли отопление? Защото аз съм влизал зими там, миналата зима, вие въобще не сте знаели, може би, за Екоравновесие. Аз съм влизал там, всичко беше на минус 15 градуса, ги мокреха кучетата и козината им беше замръзнала. Благодаря ви. Аз мога. Той нека да отговори. Господин Димитров да даде отговор, така да. Да, радвам се, че уточихте, че не сте ветеринарен лекар. За да давате... По неволя сте. Не знам. От хората, които... Да, това е важно. Това е важно, защото и аз гледам как си стръват ракети на Илон Мъск, ама не се мисли за астронавта. Може ли да вземат кръв от куче? Да. Само секунда, извинявам се, че се намесвам. Господин Димитров, нека да не правим квалификации определения. Въпросът по-скоро беше насочен към това, че сте забранили достъпа на хората в клиниката, на доброволците, които искат да помагат и в приютите. И по-скоро това обяснете защо сте го направили, каква е идеята на това тази ваша заповед от април месец, за да не се допускат външни лица. Мисля, че това беше фокуса на въпроса, да го обобща. Вече господина, ветеринарен лекар или не, явно разбира повече от всички тук присъстващи. Така че по-скоро фокуса на въпроса беше това. И възнамерявате ли да отмените заповедта и какво трябва да се направи, за да отмените? Така ще задам аз въпрос. В смисъл, какво трябва да се направи от Столична община, защото тук все пак сме представители на всички партии като общински съветници в комисията, за да вие да си отмените заповедта и доброволците да могат да влизат, да помагат, което виждам, че го правят с огромно желание и така хъс, и съответно, за да тушираме малко това напрежение и да се опитаме да вървим в правилната посока. Ясно е, че вие сте нов директор, временно изпълняваш ли функцията, няма значение. Ясно е, че проблемите са трупали от години, но все пак вие той господина спомена, интелигентен млад мъж, защо влизате в тази, този конфликт с затваряне на клиниката и на приютите? Благодаря ви.
Мисля, че бяхте свидетели на квалификациите, които бяха, нали, към мен, защото преди това, преди интелигентни, не знам си какво, имаше нормален ли си нещо е такива. Колегите в клиниката, първо никога не е имал достъп до клиниката. Никога. Откакто тази клиника е на екоравновесие, никога не е имало достъп. По ваше време или по принцип? По принцип. По принцип, преди това, това е преди миналия, може би, миналия декември или януари месец са допуснати външни хора до клиниката. Това не е нещо, което такова. Имах най-голямото желание да работим заедно, но не видях желание от ваша страна да работим заедно. В смисъл, че това бяха ежедневни. Вие, нали, си спомняте, че първият ден, в който аз постъпих на работа, бях извикан от полицията във Връбница. Заради монтирани подслушвателни устройства, заради монтирани камери и всякакви такива неща. Не може всеки ден, когато имаше... Кое не е доказано? Има всеки ден бяха скандали в клиниката, всеки ден бяха квалификации. Вие напрекъснато използвате лични нападки. То не бяха стихотворения, къде ни е... Няма не е такова. Да, лични нападки, лични нападки. Към мен няма значение. Смисля, че, нали, като директор, нали, няма значение, че, нали, са нападките. Изключително е грозно да нападате, и то лично да нападате служителите на предприятието. Нали, хора, които са там от сутрин до вечер, работят за доброто на кучета, лекуват ги и се грижат за тях. Вие уронвате техния престиж, почва едни такива грозни, нали, квалификации, заплахи и обиди. Не може да се работи в подобна среда. Не може. Това е нещо, което аз съм го видял. Аз това го видях, че няма. И плюс това само да ви кажа, не казвате, нали, да, смятам, че доброволчеството е страхотно нещо и това е доброволен акт. Това, че искате вие, нали, да го правите и да инвестирате този ресурс, това е ваше решение. Те ще умрат животните. Това е ваше решение. Ако смятате, че такова... Имаме всеки ден, имаме лекари. Точно така. Имаме в Богров, имаме събота и неделя, имаме лекар, въпреки че по вътрешни правила, не знам, нали, това е преди написано, вътрешни правила, екоравновесие работи от понеделник до петък. Въобще не е предвидено, което е нелепо. Което е нелепо, да. Но сме подсигурили сме събота и неделя, защото в това... Не знам кога са писани тези вътрешните правила в СОС. Това е в предишен община. Да, не е предвидено, което е абсурдно. Не е предвидено кучета да има ветеринарна грижа, да се чисти, да се храни, да им се дава вода събота и неделя. Не, това са вътрешни правила, гласувани от Общинския съвет. От Общинския съвет. И това е добре правилника за дейността. Томеро Томаро. Правилника за дейността. Вие сте казали, че предприятието работи от понеделник до петък. И не е предвидено събота и неделя. По наредба 41, там където се намират животните, трябва да има доктор задължително. А това, че вие администрацията Извинявам се, господин Димитров. Госпожа Тодорова има просто някакъв уточняващ. Господин Димитров, това, което ние си говорихме с вас на една от първите срещи с доброволците, която беше организирана, на тази среща присъстваше и госпожа Бобчева и се ангажирахме с това да създадем някакъв ред във вашата комуникация с доброволците. В крайна сметка, тръгвайки на остро, ние няма да стигнем до никъде. Нали? Идеята е да заработим съвместно. Не бих искал нито да обиждаме вас, нито тях, защото всички имаме една и съща цел. И тогава вие се съгласихте, че доброволците ще разпишат правила, по които те ще работят. И в случай на нарушение на тези правила, вие получавате правото да преустановите техният... Да, съм ги виждала. Така или иначе, това се случи много кратко след като мина тази среща, но нямаше никакво развитие. Това, че ние под някаква форма непрестанно търсим комуникация с вас, е следствие на това, че провеждаме срещи,
вие се ангажирате с нещо и няма никакво развитие. Тоест, нека поне мъничко да видим някаква крачка напред в тази комуникация. Не бих искала нито да ви обиждам и лично, видимо, вие сте професионалист, но трябва да се сложи някакъв ред. Дори в контекста на това, което вие казвате, че има вътрешни правила, по които животните събота и неделя почиват и не се хранят. Дали, това след половин година, повече от половин година, в която вие сте директор, най-малко трябва да предприемете някаква инициатива, това да бъде променено, независимо от кого се гласува. Благодаря ви. Да, моля ви, изгласувайте го. Моля ви, изгласувайте го, моля ви, изгласувайте. Аз съм вкарал вече няколко доклада, защото и наред с всичките обиди и квалификации, които са към колегите, това са хора, които все пак не са ми колеги. Не, колеги са. Това са ми колеги. Това са моите колеги и не, това са мои колеги и не могат да приемат да имате подобно отношение към тях. Не знам как ни... Господин Димитров, само секунда да уточниме в рамките на 20 секунди. Подготвяте доклад, с който да бъдат изменени вътрешните правила, правилника, който да може да бъде гласуван от общинските съветници в Столичен общински съвет, за да може дейността на предприятието, на общинското предприятие да тръгне в така нормална работна среда и въобще да бъде това, което в момента обсъждаме, да бъдат минимализирани всички тези, как се казва, конфликти. Това ли искате да кажете? Не, достъп до доброволци не. Добре, нека да ви кажа, докладите. Имате достъп до доброволци, това и в закон го имат доброволците, имат всички ни външни лица, имат достъп до периодите на... Никой не е спрял достъпа на доброволците. Нека да го уточним това, нали? Нека да се изкаже, моля ви се. Никой не е спрял достъпа на доброволците до приютите. Всеки ден и това вие не го спазвате. Нали? Всички много искат да има правила. Има времето, което е за достъп на външни лица. 6 часа на ден. Точно така. Вие не го спазвате. Нали? Много искаме всички да има правила, но да не важат за такова за нас. Да. Другото, което е... Кое да се аргументирам? Как не го спазваме? Ако искате, говорете с други. Знам, че в 3 часа продължавате да сте там. Нека да не изпадаме в това. Колко трябва да се им дуче? Ама то не е 6 часа, не е когато на вас ви е удобно. 6 часа има си написано. Сега прекъсвам репликирането. Да, допълнете просто без да ще помогна. Нали... Предложенията, които са, има неща, които трябва да се изчистят. Нали, има критики, че ловците на кучета са на граждански договор. Да, това е така. И това е, вие на предишно заседание сте го засегнали това за одита. За вътрешния одит, направен одит, има ги препоръките на одита и в момента тече, това е ваше решение. Защото предложението е точно, в одита пише, че ловците не трябва да са на граждански договор, защото вие като сте гласували структурата на предприятието, сте предвидили организатор на ловни екипи, без ловни екипи. Кой ги лови, не се знае. Така че това е внесено като предложение, за да могат те да минат на трудов договор, постоянен. И също другото предложение е да имат достойно заплащане. Защото не стига, че това е тежка и неблагодарна работа, но не може да убедите, че достойно заплащане за лекар с годишна практика 1500 лева е нормално заплащане, за гледач, който на 40 градуса лятото работи, на 0 градуса зимата работи там, външни условия и да получава 900 лева. И след това защо нямало опашка от служители, които да работят. И 8 кола по 300-400 лева са към 3000 лева, изчезнаха, потънаха, взеха се парите. Да, ако искате да не смесваме темите. Така че да. Извинявам се, че трябва да прекъсна отново дискусията. Имаме точно буквално, за съжаление, 5 минути, защото след нас има Комисия по обществен ред и сигурност. Аз виждам, че има подобрение в диалога с гражданите, с господин Димитров, смисъл, което е крачка напред. Виждам, че вече господин Димитров има конкретни мерки, които иска да предостави като доклад към общинските съветници. Разбира се,
ние ще ги видиме като бъде това, като е готов с доклада. Затова давам на госпожа Зорница Игнатова последно думата за днешното заседание и отваряме една скоба. Явно наистина интересът е голям. Ще продължиме. Смисъл, ще поканиме господин Димитров отново. Мисля, че за следващата седмица във вторник. Имаме Кукуряк ли? Добре. И ще го поканиме, ще видим кога точно в тук спешен порядък, за да направим една среща извън формата на това, че все пак тази седмица има и Общински съвет, затова има и постоянни комисии, които имат заседания, просто за да можем наистина по този начин, както тръгваме, с добър тон, с добри намерения, нали, да поправим, да видим как може наистина всеки един от нас да допринесе за общинското предприятие Екоравновесие, да възстанови диалога и въобще да заработи както трябва. Госпожа Игнатова. За съжаление, има 5 минути само. Добре, след малко ще... 3 минути. Само един въпрос, господин Димитров. Случай, по който работя много успешно. В момента в Екоравновесие от 17 септември се задържат 9 броя кучета. Господин Димитров, аз съм адвокат Борислава Николова. Много добре ме познавате от кореспонденция, телефонни разговори. 3 пъти ми отказахте приемен ден в вашето работно приемно време. При кмета, при това, написах ви имейл 23-30, нотариална покана, оправдания, лъжи, няма разследване прокурорско, няма полицейско. Къде са кучетата на Каролина Соколова? Вие в качеството си на какъв човек ме питате? Адвокат. Вие сте адвокат на госпожа Соколова? Аз съм адвокат на Каролина, да. Представила съм пълномощно, Ренета е нейн пълномощник с право да преупълномощава. Не може да откажете правна защита на лице, което е лежащо болно, и аз ще заведа всички видове дела, граждански, наказателни, медии. Къде са кучетата, лъжите, дори репортера от БНТ Карина Караньотова, като сте излагали, че кучетата са във Връбница, а те по данни на ВТИ са в Сеславци. Кой е господин Йорданов, който е променил цветовете на кучетата във ВТИС, на кафеви? Кой е господин Йорданов? Ще заведе прокурорска преписка. Да, заповядайте. Заведете ги тези преписките. Заповядайте ги. Първо, за да ви отговоря на тези въпроси, моля ви да предоставите пълномощно. Ето го пълномощно. Да, представете, моля ви се пълномощно. Ето го моето преупълномощаване. Ето ви адвокатската ми карта. Да. Регистърът на адвокатите е публичен. Да, само ще ви извинявам обаче. Оригинала, моля. През това време, докато оглеждате документите, не губиме време, господин Димитров, да попитам, ви имате ли приемно време в общинското предприятие? Имате ли приемно време? Нали, предполагам, че на сайта съм го виждал наистина, че е в сряда, но за такива казуси мисля, че е редно, нали, все пак гражданите да се приемат, за да може да се оглеждат тия, нали, просто да не... Да, госпожо Игнатова, дайте набързо. Това не е пълномощно заверено, това не е пълномощно. Значи, първо, господин Димитров, за да е наясно кой кого обижда, бяхме предложили да постави видеонаблюдение във Връбница, което ни беше обещано, когато беше направен последния ремонт, но той такова видеонаблюдение не постави. Сега, другото, което е, че той твърди, че има достатъчно персонал по обектите си, не е вярно, защото ние в четвъртък миналата седмица бяхме в ПРИОД Слатина, бяхме и в ПРИОД Сеславци. В ПРИОД Сеславци беше единствен уж ветеринарен лекар, който се нарича Андрей Симон, чието квалификация не е доказана и не са ни представени документи за неговата професионална компетентност. Този ветеринарен лекар преди това е бил във Връбница и самият той се хваляше пред доброволците, че тепърва се учи да кастрира. Нямало е нито един гледач. В ПРИОД Слатина по норматив трябва да има един ветеринарен лекар и 3 гледача, защото там капацитета е 100 кучета. В момента на проверката бяха 92 и гледачът беше един. Когато зададахме въпроса към ветеринарния лекар, управител на приюта, защо гледача е един и къде са другите гледачи, тя каза, че те били 3, но били по график.
такъв график. Игнатова наистина ни притиска времето, но просто да направя едно предложение от името на комисията и гражданите, които сме събрали тук, експертите. В сряда ще дойдем при вас във вашето приемно време от 2 до 4. Ще продължиме разговора. И вие през това време наистина, ако може, сме като покана да погледнете сряда утре, да. От 2 до 4 вие имате приемно време. Не, за тази. За утре става дума, 2 часа. Ние ще бъдем в клиника Ръбница от колегите, които има възможност, защото има и други комисии, за да продължиме този разговор, да не губим инерцията, защото виждам, че стигаме вече до някакви така прагматични решения. Господин Димитров ще каже къде. Не, къде? Гражданите са поканени. Това е приемно време. Къде е офиса? Кажете само, защото ни гледат, може и някакви... Да. Офисът е на Мария Луиза, 88. Ще се постаря да имаме голяма зала, която да използваме от район Сердика. За такова, да. В този смисъл тази среща ще бъде ли официална, ще бъде ли протоколирана, ще има ли запис от нея и така нататък, защото господин Димитров много пъти се е срещал с нас неформално, поемал ангажименти и обещания, които до този момент не е изпълнил. Само да уточниме, че казвате много неистини. Като една от най-големите, беше доста грозно, гледах ви миналия път, дори че кметът ви е нарекал лъжци, мошеници и проститутки. Кметът ни е нарекал лъжци пред председателя на комисията по гражданство. Това вие го казвате и смятам, че е грозно и това с лъжи. Са си позволили пред общински съветници. Сега, уважаеми колеги, господин Димитров и граждани, утре в 2 часа, който има възможност, предаваме, нали, все пак е онлайн, да заповяда, който се интересува от темата, на Мария Луиза номер 83. Господин Димитров ще го помолиме да подготви документи и за малките кученца, за да може да проведеме този разговор, да го продължиме. Виждам, че има така напредък в диалога с гражданите от господин Димитров, съответно от нас като общински съветници и така. Ще се погледне утре, няма проблеми. Благодаря ви, все пак точка разни нямаме, като гледам, и приключваме комисията.